се вика. Чакай, че тук един ма заговори. Е така манички. Тук чакам на едно място и викам, ай малко да поиграем. Само се намира някъде хубава сянка. Ето как хубава сянка. Искам сянка, че температурите са ужасни, мен. Много е жега. Ето една хубава сянка под палмите. Идеално. Така, записвам ли? Играя нещо много набързо. Чакам тук да платя едни сметки, че не става по банков път. Така че някакво кратко видео. Не знам, ще купувам ли бонус, няма ли да купувам. Е, на 12.50 я почвам да пробвам. Мидащото, последния път много добре ми се разписа. Опс, показвам го, обаче празвам. Дай го сяда, не щеш. Мога да купа бонус, 625 евро струва на 12.50, но ще пробвам да го хвана. Това ми е целта този път. Не щеш. Даже не ми се натиска. Ще пусна на автомат 25 вратки да не го даде. Да, Калима, където ви казах оня ден, още е тук направо. Вчера беше 36 градуса на слънце. Дай го да, дай го да, 30 екс е това. Да. И нищо. Така. Да го даде, ама за... А, добре, 12 екс. Добре, добре, 12 екс, идеално. Горница сме, дай го още един път. Е, подмина го. Е, дай. Дай ги до края, тия пръстинчета, мръстинчета, нещо там. Мидас, 15 екс, мидас, нямаш. Не знам, много ми хареса тази игра. На последния път не помня, доста сериозно изкарах от нея и не съм е барал месеци. Съм остал да почивам. Дори да ми ги вземете 800 евро, няма да изсърда, ама... А остана 1200, въобще свършва сесията. Опс, подмина го. Браво, 12x, пак 150 кентара. Идеално. Идеално. Ако искаш и без бонус, дай ми да с... И 50 екс. Ако искаш и без бонус, направим само 1200 евро. Не е проблем, моето умниче. Да. Те се избиха тези 25 въртки. Даже горници ме. Да пуснем още 25. Автоматиш. Един бонус да дадеш от само себе си, на кой му пука, освен на мен. Мидас. Виж са малко ме. Чаплич. Пръстен поне отзад да беше служил. Пия фанта. Дай го сега, дай го. Те са малки, як се вяма. Хубав екран ще ще остане. Даже потуши една цигара и толкова стане към 10.30 те ще отворят. Че за заведението и не глупо се става, трябва да се плаща в цяло. Едни документи трябва да се отправят направо, нямам думи. В началото на годината от всякъде пара искат само. И подминам и да се. Айде да, айде да. А, дали го колко са? 8 екс. 100 евро са. 8 екс, да. Да. Ема, че и те 25 пъти се избият. Да. А, пак ще задам още 25. Съгласен съм, мой така си играм на 25 вратчици, автомат. Почвам изпечалба, добре.
претраш. Хайде, първи шанс за бонус. Мики, Мики Маус. И как го подмина? Как го подмина? Мидас, нямаш. Дамички, добре. Малко кръвчица. €625 струва да го купам. Аз мога и да по-нисък зол да го вземам, искам сама да ми го върне. Сама да си го сложи. Да ви и къки. От 5X. Добре. 5X на проф махалата. Ого, красивчето по край. А? Не ги ли хвана, бе? Много малко ми се тори, че писа. Или тя има линии тази, али? Де да знам. Държи обаче. Не знам ако купа бонуса дали се избие, да не ми направи някаква центрофуга. Пръкос мукачка направо. Пак, бе. 25 автомат. Бум. Шакалака. Ми да сдайде. Те не са много, ама. Красив екран ста. Не са много ексовици, смисъл. Големи ексовици. Този път взе да прави дърводелница. 6-7 вратки вече без печал. Еко ста. Или ще вкарва бонуса директно. И първата печалба 2,50. 2,50 стинки. Виса малко, ма. Мармалът. Вика, мари, дали го. Как го извъзга надолу? Не ще ми да си. А така. Много ексови имаш там. Сега го даваш на по-малко ексови. Добре, 7 екс. Преди това беше 2 пъти по 7 и там 1 път 3, 1 път 4, дай сега вече 30-42 екс. Мидос! Мисля са малко на 42 екс. 500 евро горе долу. А не. Да, горе долу 500 евро беше. Въртката. И ставаха точно 1200. Как си го пожелах? Изявахме дърводелницата. Мидас, гледай се малко. Това път те 25 въртки дадоха фера. Лево ще 25 ще ти въртим. Два пъти въртя за бонус, на третия път викам вече да го вкараш, не? Какво ще кажеш? МР, те ми се полагало. И един пръстен можеш там да сложиш на втора. Един го... А, ето ги, бе, ето ги, бе, биткоин, бе. Това добре, бе. Не знам колко пари. Не, добре, 242,50. Мида сега, да влезем серия. Супер си, бе, злато. А, така, хвърли златни монети. Още един биткоин. Браво, мой клинич. Голяма да ти порасна. Прическата. За малко пак пръстените. Добре, 1100 ме направи. Сега ако дадеш един бонус или един мидас и свършва сесията, най-муно да не тъпсувам. Чак да го кажа, на последния момент се усетих. Мълча си. Ще. Ако щеш. Ти е така да ме дадеш 1200 евро. И подминам. Значи има линии. Сега те лугарлици не ми ги хвана. После ни го мъчи, има 23 екс. И свършваше се сесията. Значи има линии. Не е такова, като лейс. 2 екс, мерси. Трогнат съм.
Пак на 25. 1020. Искам 1200, не 1020. Por favor. Бите. А, тук нещо с духа вятър, ме. Чая малко да се примисля на слънце. Течение някакво такова гърно стане. Чая дума малко на слънце. Занеш хладно ми стана тук. Даже много гадно течение, че да е. Тук става едно течение. Ай, тук ще се върна. Защото имаше един канарец, пуши тук. И да не ма гледа, че си говоря сам заради това. Викам, че да се дръпне. А, така е по-добре. Мидас, мали, 45-ък, дай, дай. Их, дете се не види. Дай ми един бонус, за да се не види. Мидас, 25x. Вижте бе само на такива смешни и малки ексови го дава. Вижте да го фурга един път, да стане хорошо. На финал, знаеш как ще си купи сега един бонус и код къде? Ще ви дам още 25 върти. Шанс, мидас. 27x. За от 1020 смъкна. Бъде пръстничето. Вратката се изби. Добре, вълшина се изби. Айде, ма дай ми един бонус, ма. Дай ми сега веднага един бонус и кой откъде е. С някаква хубава печалба и кой откъде е направо става филма. Става, извинявай, че се видяхме. Той иде за малко, бързаш да си отиваш. Гай се за малко е. Четвърти, пети шанс за бонус и не ще да го вкара. Не сега го да. Изотзадзе. Изотзадзе сега го дади. Хайде да. 22x. А, те май дойдох. Да. Значи дойдоха да отварят колко е 23. То пише в 10 часа, ама. Опс. Това не репикуваме, много лаудови, много нещо. Пише в 10 часа, ама. Канарското 10 часа е 10:30. Това един път не идват точно тези хора. Няма немска точност тук. Хайде още 25, колко станаха вече? Бая вратки направих по 25, по 25, по 25. Хайде дай го сега, малко ексове си, просто екран да направим. Виждеш. Хайде ме дай ми 30 ексове. Ще стане гожда към 1200 и свършва филма. Мидес за 18x, не щеш. Ако щеш. Знаеш, купувам бонус, често ви казвам. Не там отиват работата. Купувам един бонус и код къде е. Ама да бутна на 10 евро го вземане. Не знам, също им. 625 ми трябва за да купа бонус. 7 вратки имам. Ако има толкова пара, купувам един бонус и това е. Айде ми да сме, вижте. Ще има. Айде купувам един бонус, да но се изби. 25x пак. На тетрадката ги записахме. На тифтера, ари ме, 38x, 48x, дай го да свърши сесията ме. Ей, жива да не бях, ама оживях. Айде, купувам. Беше ми приятно. Yes, of course.
Бонус. Не, подмини го, не ми го давай, подмини го направо. Вземи парата и кой откъде. Айде, дай ми поне 1000 евро, айде. Вече съм доволен на 1000, айде, стартираме. Монети сега ми давай. Сега ще му даваш началото, ми да си хим, нормално, това го знам. Дади го, дади го, дади го. Точно така да го върти, знам, че го дава. Се избили това пълно. Биткоин 187. 310. Половината горе дълго изпихме. Али дай някоя друга монета сега, още един мидас и ще стане филм. Се изби бонус. Монети, por favor. Оп, мидас, мидас, моля се, мидас, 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 дай! Дай го, ма! Исус, малко, ма, една вредка даде. Ей, сега вече ми трябва мидас. Ей, сега вече ми трябва мидас и кой откъде е стана филма. Мидас, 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 ай, пет вредки имаш, хари, мой филмич. Излъжи се, излъжи се. 937,50, ги прибираме. 962,50, мидас, ари, бе. Един път се излъжи вече, де. На толкова големи екса ни го дади. Айди, дай го се. Айди бе, айди бе, айди бе, айди бе. Айде, че трябва да ходя там в офиса. Айди. Аре, дай го вече да. Дай го бе. Маймуно. Мики, Мики, Мики Маус, Мики, Мики, Мики Маус, Мики, Мики, Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус. Yes, baby. I love you so much, baby. Oh yes, baby, сесията свърши. Беше ми много приятно. Язника бях по Борисов. От 1337.50. Мерси много. И сега написано, ако ми караш още един мидас и почвам кючек да играя. Кючек. Кючека продължава. Кючека продължава. Ей, вау. Добре, добре, добре. Много съм доволен. Закръглям и сесията свърши. Целувки. 2x на баланса го направих. Даже отгоре. 800 пошна, 1725, има ли 25 евро вратка? Не, два пъти врата на 12.50. Един, оп, или малко повече. 1800, сесията свършва. И последна. Беше ми много приятно, благодаря на всички, които са абонирали за канала, благодаря на те, които в момента ще го направят. Живи и здрави, целувки от Канарските острови, ето ми малко слънце, палми, малми, каквото ви трябва там. Знам, че кюмбетата при вас върват. Яко, дърва, въглища, кюмюр, което имате, имате. И аз викам, отивам да крача по задача. Че днес е първият работен ден. Понеделник трети. Ще го кача след обед някъде. По обед ще видя. Сега нямам време да го качвам. Живи и здрави, аз бях Борисов Слот. Умната, ако не е умната, е руста. Хайде, чао, чао. Кой откъде е?